Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Здравейте, с посветил нас в 8 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Най-малко 8100 са загиналите към този час при унищожителните земетресения в Турция и Сирия. Броят на раненията надхвърля 34 000 души. Част от по-тежко пострадалите бяха откарани за лечение в Истанбул. През цялата нощ без осветление и при минусови температури спасителните екипи продължиха издирването на оцелели под отломките. С всеки изминал час шансът на затрупаните хора намалява, предупреждават експерти. Все повече хуманитарна помощ достига до засегнатите от бедствието области. Хората, останали без дом, се настаняват в палаткови лагери, а вчера турският президент Ердоган обяви, че хотели в близост ще отворят врати за бедстващите. Във всички 10 района опустошени от труса е в сила извънредно положение за срок от 3 месеца. А в Сирия 90 души са извадени изпод развалените за изминалото денонощие. Това съобщават екипите, провеждащи операциите в страната. Сред тях има множество жени и деца. Голяма част от тях са с тежки наранявания. 3000 сгради в Алепо са частично или напълно разрушени. Изчислява се, че една пета от жителите на града са останали без дом. Междувременно беше погребано семейството на новороденото бебенце, което като по чудо оцеля под руините. То беше открито все още с пъп на връв под отломките на дома си. Майка му, баща му и четирите му братчета и сестричета не са оцелели. 20 български спасители излитат тази сутрин от летище Враждебна, за да се присъединят към екипите, които помагат при издирването на оцелели в Турция. Сега оттам включваме Софи Цветкова с подробностите. Добро утро, Софи. От авиобаза Враждебна, където точно в 8.30 часа се очаква да излети военния самолет Спартан отново към Турция. Този път на борда на самолета ще се качат 20 служители на пожарна безопасност и защита на населението, които също да се включат в спасителните дейности след опустошителните земетресения в Турция. Всъщност късно с нощи турската страна е поискала още спасителни екипи от България да пристигнат в Турция, така че и за това тази сутрин самолетът се очаква да излети натам, където отново казвам, те да се включат в спасителните дейности. Знаете, че това е пореден полет, който ВВС ще извърши в рамките на последните дни. Знаете, България изпрати два екипа от ВМА, служители на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението и екип от 12 спасители и 5 кучета от планинската спасителна служба. Всъщност тези 20 служители, които ще излетят тази сутрин, ще се присъединят към останалите и ще работят съвместно към за спасяването на още хора. Тук на място беше и министърът на отбраната, както и шефа на дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Чуйте какво казаха те. Към 20 часа получихме искане от турската страна, чрез турския посланик, да изпратим още спасителни екипи. След бърза организация, координация с Министерството на вътрешните работи, екипите бяха осигурени. ВВС осигуриха транспортни самолети. Днес превозват около 20 спасителя. Тези спасители ще бъдат на същото място, където отидаха спасителите от пожарна безопасност. Не мога да кажа какво е там в момента. Нашите екипи са там с цялата техника, която ни е необходима за издирване и спасяване на хора в градска среда при такива условия, т.е. при земетресения. Когато ние отидем, те вече ще са запознати с ситуацията и обстановката и тогава вече ще видим какво ще работим. По-късно днес или утре сутрин се очаква и повече от 10 лекари от столичната спешна помощ също да заминат за Турция, където да се включат спасителните дейности. Софи Цветкова от летище Враждебна. Кампанията на Български Червен кръст е събрала над 180 000 лева за един ден по сметката на Червения кръст и 75 000 смс-а на краткия номер 1466. Това казва в денят започва Ясен Сливенски.
България е една от държавите, които първи се отзоваха след опустошителните трусове. Екипи и техника заминаха още на първия ден след трагедията и веднага се включиха в разчистването и издирването на хора под развалините. Доброволци също бързо се организираха с дарени и обучени хора. Създадени са и редица кампании за набиране на средства. Продължава набирането на материални помощи от Българския Червен кръст. Нови топли, детски, дамски и мъжки дрехи, ново спално бельо, нови топли завивки, както и хигиенни материали за лична употреба. Всички знаем какви са. Подчертавам нови. Всички, които донесат неща, които не са годни, просто няма да ги приемам. Такива са изискванията, минава се граници, санитарен контрол има, а пък и трябва да уважаваме достоинството на хората, които са в нужда. Няма как да изпратим неща, които не са годни за употреба. Даренията се събират, както винаги до сега при големи национални акции, в цялата страна, в областните съвети на Българския Червен кръст. А в София това е в 9-та противопожарна служба в ЖК Люлин. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Следващата мисия по Светлана се в 9. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!